Приказка за тюлените. По шотландска приказка. Преди първите моряци да обърнат изрисуваните носове на корабите си към моретата, за да открият какво има отвъд техните земи, морският цар и царица живеели под вълните в мир и щастие. Те имали прекрасни деца с кафяви очи и стройни нозе. По цял ден морските деца играели с дивите коне и смехът им се носил над вълните. Но един ден голямо нещастие сполетяло морския цар и неговите деца. Царицата, тяхната майка, се разболяла и умряла. И когато тя си отишла, вече нямало кой да се грижи за морските деца, да реши прекрасните им коси и да ги приспива с нежна морска песен. Един ден царят отишъл при морската магьосница в тъмната гора и с тъга в гласа и казал: «Предлагам ти да станеш новата царица и да управляваш голямото морско царство заедно с мен. В замяна искам да се грижиш за децата ми». Морската магьосница била хитра и веднага се съгласила, но щом се срещнала с морските деца и видяла кафявите им очи и стройните нозе, тя завидяла на хубостта им и се озлобила към тях. Минали седмица-две и магьосницата отишла до своята тъмна морска вода. Когато се върнала, тя носела вълшебно питие, приготвено от жълто отровно морско грозде. «Пейте, милички, приготвила съм го специално за вас». Красивите очи на децата грейнали от щастие, но щом изпили вълшебната отвара, веднага ги застигнала зла магия. Телата им започнали да надебеляват и да загубват формите си. Прекрасните им ръце се превърнали в несръчни тромави крайници. Нежната им кожа се покрила с куприна на козина в сиво, черно и златисто кафяво. Така децата на морския цар се превърнали в тюлени. Когато морският цар разбрал какво се е случило, той изгонил злата магьосница да си живее завинаги в нейната тъмна морска гора. Но за жалост, магията, която тя била сторила, не можела да се развали. Нямало как тюлените да останат в царството, трябвало да се сбогуват със своя баща, преди да поемат дългия си път към скалистите брегове на Шотландия. От тогава, всяка вечер, морският цар отивал на брега, дълго гледал гребените на вълните и си спомнял за топлите кафяви очи на децата си.